Видео, да? Вън го фанах. Това за камерата. Ти де? Не река става, мама. Море. Оле. Тако, чобати. О, слънчево време днеска. Ева ги там шезлонги са опънали по паски. Лятно време. Има ги, само пластмасови. Само пластмасови. Колко пуснахме, Франко? 16 пуснахме и една няма за взимане. Древни трофеи. Да. Айде.